Съгласихме да влезем пред един ход и не сме влизали вътре. Всичко е шест, всичко е шест, всичко е шест. Правиш се на тук, а се правя бастет. Или си с мен, или без. Пита. И здравейте, дами и господа, здравей Потосан, аз съм Зябеги Стив и днес ще ви покажа на ново видео на една история как май приятел се прави на шега е точна работа. И след като излязох навънка да си видя с Валю и влязох пред входа, да знаете, че вънка цял ден вали и след това се прибрал вкъщи и се разходих сам, ама след това го чаках на Дидо, но дойдох да го видя Митко и двете ми приятели, иначе чакахме Дидо, общо време ми извъни по месенджера. Намерихме и той дойде в моя блог, ама и след това се посрещнахме и след това ходихме до магазина и както влязохме в това, добре, че влязохме в това, извикахме Валю и след това дойдохме в това, добре се с Дидо и Валю се съгласихме да влезем пред един ход и не сме влизали вътре. Според мене не знам, че единият дядо излезе долу, но за това, който с Валю и Дидо прибрахме колелото, ако не знаете този, и след това, който имате получени сезони, но след това излиза дядото надолу и вика, кобрайте. И аз викам нищо. Това чакаме Валю. И след това е толкова яко, много добре място, че имахме на новото място, но иначе стояхме това време и не знам защо какво става. Изведнъж ми мирисе нещо на някакъв лосо и не знам защо какво трябва да се получи. Според мен не знам. Иначе влязох на другия вход, но и след това дойдохме да го чакаме с Валю пред входа на Мавре. И след това чакахме Дидо да смени други обувки, че е настъпало нещо, но няма значение. След това дойдох и за това точното е яко, но ми е звъннал и не знам защо аз му затворих и пак ми звънна и му дигнах, че да поговори по телефона. И след това дойдохме пред входа и чаках Дидо да излезе, но не е излизал. И след това реших да влезна пред входа. И не знам защо какво става. Иначе такива работа, влязането на това. И вика, ей, внимавай какво говори. Иначе няма, бъзгам са. Толкова беше невероятно за това, точно влязох, но иска се да ме обиди и излезе надолу, иска да ми тряска вратата, но няма значение. Веднага иска се да се сети, че е толкова скърсто, направо съм ядосан, иначе е влезено през това време. Въпреки това, че според мен какво им било, но няма да имат повече от това място. Иска се да се сети къде ми покани, но се прави на шеги и не знам за то какво ми е станало. Ми взе чадъра, направо го взех. Най-накрая го спасих. И след това дойдох да се сетя откъде да се получи до това. Но ядосах се, но се издобрихме. Но слава Богу се прибрахме. Тъмън ходих до магазина за салам тоест, изпратихме до Дидо и след това ходихме до магазина и се прибрах вкъщи. И след това време. И това беше историята и надявам се скоро да ви харесва и се абонирайте за мене и натиснете камбанката и дайте един палец нагоре и ми напишете долу в коментарите и гледайте долу писанието и така нататък. И това беше скоро. Аз бях Зябеги Стив и това е точно място за това.